Не ми казвай, че сега ставаш. А, не, просто съм уморен, защото още не съм се наспал. Сега приключвам със снимането, аз лягам да спя. И здравейте хора, аз съм Беги Монстър Хикс, едно с камера обаче. А, какво правя с главен си тук? Да живее монстъра, да живее, да си почине, да се наспи. Приключа ли клипа, лягам да заспя, майка ти ще я съня. Бати, олигофрена си! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Една страхотна новина, днес ще бъда наживо в 16:00. Може и малко да се забавя, но със сигурност стрим ще има. Така че, линкът е най-горе в описанието, ще ви очаквам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, 3, 2, 1! Ооо, не! Еми, спечелих 1500 точки от всичко това, така че няма да отваря да учи. Айде да видиме сега! Айде да видим сега! Стигаме, брат! Между 2500 и 25000! И получих 100! Хе-хе-хе! Чакай! Като съм педо, не осъзнам, че съм. Бебра! Какво е това момиче, бе? Оле-ле, какви са тези хора? Педото! Да не се... Чакай! Само едно ли е? Точно пред педо отирах, точно пред педо. Въпросът е дали е само едно. Брате ми, пука. Каза се Пабло. О-о-о! Две са! Монстър, загазихме го. Аз съм на малкото скокче долу. Много лошо го загазихме. Едното е афакъл обаче. Което е добре. Да, това, ела надолу по тунелите. Къде да дойде надолу по тунелите? То сега... Я червеното, бе. Какъв си ти, бе, брат? Леле. Брат, някакъв си пусна тежко. Ето един я лефтна. Чакай, те са били три педота. Леле. Някой ми даде 0 точки. Не знам дали знаеш, но в този сервер има различни модове на педотата. Да, знам. Има Infected, което е шит според мен. Аз се отивам на големия скок. На високото. Аз също не съм... It was at this moment that he knew. He fucked up. АААА! Как умря бай Шадо? Няма да коментирам! Монстъра е на пътешествие, на пътешествие. Дано умреш! Дано ти скъсат малките гащички и късата пола! Леле, как изтръпна! Леле, как изтръпна тука! Някъде се изтропа. То ме обеси. Красота! О, не съм педо. Тъмън се зарадва. О, чудесно, аз не съм педо. Ама... Тъмън ще да ти гаври. Има спонсор став, сериозно ли? Бах ти pay to win сървъра са го направили, човек. То понеже предния не беше... Е, както беше едно време! Извинявай, и едно време беше pay to win. Ама не чак толкова. Сега вече монстър став. Добре, монстър, къде си да се съберем? Аз съм пак на долния скок. Млъкни! Млъкни, защото щях да умра. АААА! Щеше или ще умреш? Съживих се! О, ти си педо! Не! Добре, аз съм инфектът, ясно! Аз съм педо, а майка ти... Инфектът е! Леле! Още ме боли гърлото и тук още се изкрещях. Спокойно и аз, като ме докоснаха и като ги видях тия двете. Викам си, какво стана? Мисля, че два дена от лекуване ми заминаха. Не бой се. Тука преследвам един между другото и го настигам. О! Опа! Изи килче! Опа! Мъртъв! Ай, извинявай, пич! Мъртъв! Почих! Жаба! Ето насам! Ето аз ще за... Ба, не как ще спасим. Това трябва да го спечелим, убих го. Аз имам доста убийства, но не ми ги пише. Айде, замина. Аз 6 убийства имам, 6 убийства имам. Ти колко имаш? Аз имам само едно, защото само един човек видях. Ето, тук видях, обаче са седи един. Една луковица, аз мрях по-късно от тебе. Биде. Мислях, че... Не, трябваше първо да те заобиколя, тогава да ти кажа, че си педо. Аз се стреснах малко така и прибързано. Кво стана? А. Спечелихме. А, добре. Те ще се очудих, и аз. Така. Аз предлагам да отидем на големия скок. Аааа, тук е минал педото обаче.
И са две. Сигурно се. Лифа! Идва, идва. Бягай. Аз се прецаках. Защо съм с теб? Защо съм с теб? Мостре! Защо си с мен? Мизерник! Пред нас е педото. И зад нас! Да! Моята кръстоса краката, брат. Не! Педото умря? Как така? Откъм си спя чата. Не бе, това е човек от чата! А бъде, че стой пуши, че педо ме напада, човек. Майко... Е, си мило. Между другото... Чай да го мютна. Перо! А, Перо, не умрях! Не умрях, човек. Не е инфектед, нали? Ми... Не знам. О, инфектед. Инфектед ли? О, инфектед. А-ау. Твоята майка инфектед. Или просто двете периода тръгнаха да ни заобикалят. Майка ти, помощ, гони ме! Не! Спиди го, брат! Спиди го, зали си, какво си ти? Прескочих го! Не мога да повярвам, прескочих го! Айде! Не заслужаваш да го прескочиш, ти си мъртъв! Той ще настигне между мен и ме настигне на скорост. По-бързо от теба се. Как? Аз забравя, в този сервер няма стамина, но педото е по-бързо. Ще те хване! Добре! Това не е честно! Еми не е честно, педото е по-бързо с 10, то, в смисъл, ако да кажем твоята скорост е 100, другата е 110, нещо такова. Брат, бая по-бърз е! Само да ти кажа, той изоставаше, виж, отказа се от това момиче. Да бе, човек, смисъл, той е сравнително по-бърз. Също. Това е това? Виж, това куче, защо се пили там. Така, аз съм в туалетна. Аз съм отвън. А, не, това е съблекалния. Така. Може си се реши, никога не знаеш. Съблекалнито в цялата. Оле, не, педо! Как ме спална точно до него? Качи си на пързалката отгоре. Този Waterworld е доста по-малък. Да, но пак е също толкова трудно да хваниш някой. Абе, както е на това. Ела след мен по пързалката, ела след мен по пързалката, Васе, качи се пак. Паднах без да искам! А, видяхте, ела при мен бързо. Чакай, не знам къде е педото, той май се качи нагоре. Точно на пързалката е. Идва. Ти къде си? Аз съм долу, обикалям си. Ела тука горе да ти покажа нещо. Мостере! Ела да видиш! Ела да видиш, що е, тука скачам! Скачам! Ела. Виж сега. Моето патенце. Тъй като знам, че си малък и дебел и лесно ще потънеш. Малък и дебел. Ако тръгнеш да се давиш, трябва да ти направи това. Аз съм среден размер и не съм дебел. Трябва да ти направи това. Това между другото го гледах точно преди 10 секунди. Точно като по-чарно. Чакай да го прочетем. Това е на немски или какво е? Няма да четем нищо днес. Педото! Леле майко! Педото е спасителя, май казани. Ой, махай това тук! Ле. А, виж този, бъни хопва! А, между другото, другото педото, което те беше хванал предния рунд, също бъни хопваше. Ела сега да ти покажа нещо. Ела след мен! Шабел Хекс! Чакай. Чакай, първо да си освободя малко. Дай от сам. Виж! Тука крият ракията! Ела! Да, пише го на немски. Тука крият ракията, ела! Така ракия крият тука. Няма думи. Нали знаеш, че това е толкова бъгаво, че ако перо задой сме долу. Там я за повече на SpaceX ракета, брат. Дето не излетя или излетя тая? Да, последната дете излетя. Другите провалите ги забравиха. Добре, качих се. Айде. Брат, бъгва. Не знам как се качваш, мисля, то толкова гличва. Ще добих едно кранче, ще гръмне всичко. Ще освободя налягането. Къде си? Ето ме. Мисля, че паднаш. Я отвори вратата. Няма пен. Бау! Айде насам. Буквално те видях как мина. Ела сега след мен да ти покажа най-хубавото място на тази карта. Там където сега ще отидем няма как да те хване. Смисъл има, трябва да му отнеме целия рунд. И ти може да избираш. Само такива нубски местенца избираш. Браво, монстре. Абе, сега ще ти хареса, гледай се след мен. Умирам! А, монстре. Так. Аха! What? Той, няма значение. Не е нужно по този начин да се качим, ама това е най-бързия. И по някаква причина не ме изстреля този път. Това изглежда яко, между другото. Там отиваш и после, като отидеш на там... Тук ли? Едно по-рано скочи. Ето тук са. Чувам някакви стъпки. Погледни нагоре. Точно пред тебе съм, на високото.
Тебе, бре. Ето бе, пред тебе, пред тебе, тебе. Педото, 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 стой. Сега съм за теб. Да, бе, виждам го. Айде, бързо минай, бързо минай. Къде си, бре? Аз се качвам. Ето бе, погледни наляво. Не знам, качвам се нагоре. Май трябваше да ти кажа надясно, кое е дясно. Кога разкачвам? Като ме видиш черно, ще седя пред тебе. Ще подскачвам. Не! Ти не, още ни подавай бързо. Ама аз ще умра! Няма безкрайни опити, защото ти бие демич. Не, спокойно, спокойно. Ако си до 40, няма ти трябва повече. Аха, добре. Ама... Айде, бе, се вярвам в твоите умения да скачиш. Ама аз мога да скачам! Гледай, защо? Нали знаеш, че аз на пешеходни паркури не ме бива никак. А ти казвам. Каквото и да е. А, не, всъщност за пробокс ми нето тя най-трудните, така че супер. Супер. Не мога да отиди в съблекалните, оттам може да скачиш. Монстър е. Добре, така става. Окей. Е, това тука изглежда много бъгаво. Да, бъгаво е. Добре, чикс. Айде аз. Ето свърши рунда. Направо чудесно. О, сериозно ли? Добре, поне оцеляхме. За първи път. Има нещо, което определено не ми харесва и това е факта, че този сървър, за жалост, вече е по-игран от другия, ако изобщо другия все още съществува да е. И тъжната новина е, че педото тук е твърде счупено и на любимата ми карта като Паралакс да избягаш от него е просто невъзможно, както видяхте. Не знам. Ще видим какво може да се измисли и дали няма къде да се играе другаде, но до тогава ще се задоволяваме с този сървър. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите пълни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.